Здравейте, аз съм Асен Налбантов, вие гледате Бръснарницата. Днес при мен е един човек, който прави света по-красив. Един човек, който с финални штрихи довършва красотата на човека. И това е Цецо Андреев! Може да кажеш майстора на четките, айде бе Налби! И майстора на четките, разбира се! От тогава чакам да дойде аз тук вече, как сме? Всичко е 6. Снимали ли хубаво да видят откъде ми почва врата от газа? Снимахме задължително, но там се започва, че имаме какво там да работиме. Супер, много нали? Работа имаш. Жестоко. Ма повече си говорим от колко ще работи. Разбира се, първи комплимент е ни жестоки зъби, една жестока усмивка. Я дай. Окей. Цецо, нямам търпение, защото ние горе-долу с тебе сме в една сфера. Сферата на красотата. Да. Аз правя мъжете, ти правиш жените. Бе, от време на време гледам, че жени правиш. Права, ама, нали, повечето... Ти ги правиш отзад, аз отпред. Ти знаеш сега. Цецо, виж са, при мене идват доста мъже, а при тебе идват доста жени. По принцип, на моя стол клиента разказва много горещи неща на браснаря си. Как е при тебе? Жените разказват ли ги тия неща? На моя стол е абсолютно същото. Даже мисля, че повече от мъжете. О-о-о. Разказват жените повече от мъжете, според мен. Чакай, при мен е брутално. Мъжете, какво ти разказват? Коя, къде, какво? Точно така, с коя съм бил, какво съм правил? На мен не ми казват с кой съм. Аз добре, бе, жените разказват ли го това нещо? Имам и такива, имам и такива, да. Такива, където са малко сещаща. И какво разказват? Брутални неща. Еми, брутални неща разказват. Знаеш ли? Аз мога да ти разкажа много брутални неща, които са ми разказвали. Еми, аре да кажи нещо пикантно са. При тебе сега горещи... Ама не мога да използвам имена, знаеш. Имена няма да ги каме са, да не се разсърдат. Ма моите са много брутални. По-добре за нещо друго си говорим. Е, мисля, че точно ей това чакат сигурен нашите зрители. Ей това чакат, не, Цецо да дойде. Не чакат ли да му направиш готи? Другото, което е, че ние малко няма да показваме как да, ти правя прическата. Да, няма да говори за прически, за зъбите, за силикон. Имаш... Няма. Служил ли ти нещо? От не касата ти ждал половин година. Няма, човек. Сега. Виж сега, Цецо. Значи, при мене мъжа разказва точно ей тия истории. Я кажи нещо. Кажи ми някаква пикантна история. Веднага ти разказвам, брат. И аз имена няма да, няма бе, няма бе, да разказвам, но, но този човек сега като го гледа, този човек, който го гледа, казва човек, ако ти дойда аз на стола, времето ти няма да стигне. Така че такова предаване трябва да заснеме, че то няма да ми стигне. Ти да не говори за мен. Значи имена няма да споменавам, но наистина има много брутални истории, но и такива пикантни, нали, но мисля, че глеса, аз правя доста известни хора, но са мъже, а ти правиш жените. Да. Много известни правиш. Кажи ми, трудно ли е с тях да работиш? Еми, да ти кажа, не е от най-лесните работи, защото, но се свиква. Примерно аз за тия години съм свикнал. Примерно някой път има готвача, еди коя си е, има час, значи еди коя си не трябва да има час след нея или преди нея, трябва да има поне след един час. Така е. И преди много се съобразявах с това, но тук в последно време спрях ги тия, така да го кажа, натоварени истории и вече не се съобразявам кой с кой ще се засече и така нататък. Как го спря това, бе? Няма ли да ти се сърда за това нещо? Ами да ми се сърда, аз вече толкова много работа имам, че не ме интересува кой ще отпадне и кой ще остане. Така че те вече са си намерили различни гнезда, така да го кажем. Сещаш ли? При мен са си моите, при други са другите. И да, така, примерно еди коя си не иска да засича еди коя си, не идва при мен. Ле. Което няма, не, никакъв проблем нямам аз. Да, наистина, понеже нека аз... Нека да видят разликата сега каква е. На другите места и при мен. Точно така. Той има голяма разлика. Понеже, нали, свикнали сме с известните, нали, ето и при мене като идват, аз знам, че им е важно, днеска имат снимки, имат предаване да, и така. Да, ето аз закъснях днеска заради известен. Така е. Трябваше вече предаването да го пуснем, обаче малко се забавихме. Съжалявам, ще ви заранширам. С известни да работиш така. Цецо, ти си носител на няколко пъти така за грим състезания. Чакайте. Да. Да. Не съм бил певец на годината. Певец на годината, нали? И за това ще говориме. До година, до година. До година. Аз сега подготвям албум. Стига, бе. Еми. Ще избухнеш? Да. Знаеме, наистина, тука... твоите парчета са доста така
събрани, нали, миксове от... Доста етно и така. Да. Сандрито и той идва при мен. Бачките, идва ли? Е, как да не идва. Бачката заедно. Еми на банкетите слушаме само Цецо Андреев. Ами как бе, аз направо и разказах играта на всички мои клиентки. В салона пееш ли? Пея, разбира, спускам си караоке. Без микрофон. Бати якото, дай сам малко за бармана. Три и... Бармане, бармане, сипи тука. Бармане, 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 не ми е добре. Поготино е това. Казваш ми целете моето сърце. Казваш се душата мъртва вече. Всички я знаят. Ама как не ги знаме, ние сме израснали. Е, 6 милиона имам, бе. Направи ли ги вече? Абе, аз колко хора не мога да стигна до там. Винаги ми е било забавно, като 6 милиона за не певец, хора! От щастлива звезда съм роден. Какво да направя? Ти казваш не певец, но аз знам, че ти си завършил музикалното. Трумпет. С трумпет завърших. Да, наистина. Що се смеете, бе? Зад камерите се щупват от смях. На трумпет. Еми, Цецо свири на трумпет, а са свириш ли или не? И не може да направи... сега не, сега от време на време на пианото се свирвам. Нека само да кажа, кое е най-трудното постригване, понеже и доста браснари ми гледат. По принцип най-трудното постригване е детското, защото едно дете много мърда, нали, докато го постригаш. Намеква ми нещо. А представете си Цецо като дете. Какво става? Мале, докато играх и очеквам да ми направиш една канадска ливада. Да, винаги ни е било само да добавя, нали, че в момента колектива ми го няма, нали, за да мога да снимаме предаването, но Цецо като дое в салона винаги... И ми правят забележка постоянно, че викам. Горе съседите откачат, да, но винаги е много забавно. И в моят село ми правят забележка, ама това е. Да. Забележка от едно време тази дума не се използва по принцип. А Цецо... Все пак съм от Койнара, някои неща са ми останали. И Сашо Роман е от Койнара, знаеш? Не, не го знаех това. Побелях и остаряна! Чакай, че мога да ме изгонят вече. Сега малко професионално да погледнем, защото... Дай нещо по-сериозно. Е, не, глупости. Добре, с мен сериозни теми не може. Точно така. Кажи ми, от колко години се занимаваш с грим, защото твой успех е доста голям. Ти успяваш много, ти толкова много нашумя. То бяха и VIP Brother, и ето сега, и песни, всички известни ги правиш. Това наистина, как да ти кажа, ти трябва да се гордееш, защото много си успял, много си направил. От колко време се занимаваш? Аз си се гордея със себе си, моите родители също. 2009 ми тръгнаха много хубаво нещата, от 2008 почнах курсовете, значи 2009 вече започнах сериозно да гримирам. Колко години са това? 13? 13 години вече, браво. Да. 2009 вече си бях. Почнах да ги... Знам, че си носител, нали, на няколко награди. Да, имаш. Ми преди ходех, но сега... Абе, не ме интересуват тия статуетки. Най-важното е... Знаеш кое. Разбира се, значи аз... Графика да ми е пълен за да го дигам. Разбира се, знам, че най-добрата награда това са нашите клиенти. Еми да, естествено. Защото без нашите клиенти ние сме нищо. Така... Много е важно, знаеш какво, не само да си добър гримьор, защото най-вероятно има и други добри гримьори по-малките градове. Разбира се, по-добри браснари, нали? Некой като ми каже, ти си най-добрия браснар. Не, всеки си има стил на работа. Има и други добри, които примерно хората не ги знаят, ама това е при нас, че не трябва само да си добър в това, което правиш, ми да си готин като човек, да ги посрещнеш, да ги предразположиш. Не да не говориш примерно по времето на грима или на прическата, където правиш, и да си някакъв киселяк и така нататък, защото на мен, ако не ми е приятно да седна, колкото и да си добър, няма да се върна. Така е. Нали? Аз не съм идвал отдавна, защото имам много работа и тичам, не защото не съм доволен от тебе. Много добре знаеш. Не, знам го това. Че преди малко казах, не сме се виждали. И ти да го отучиш. Причината не е това. Не, знам, аз всъщност аз искам да ти благодаря. Чак, ако беше това, нямаше да съм тук днес. Искам да ти благодаря, защото ти наистина ми докара много клиенти в салона. Много ме хвалиш навсякъде, когато... Разбира се, продължавам да го правя. Благодаря ти. Чай, че си забравих въпроса, защото тъмън, викаме, сега ще те питам. Направи едно френско каре. Ти преди време работеше с Ивайло Колев, но вече не сте заедно, май не бачкате заедно. Не. Так и спираме до тук, няма какво да се не искам добре, какво? Не, питам, защото и на някои наши зрители това им е интересно, защото... Аха! Еми, разбира се. Еми, работих преди, вече не работим. Е, това е.
Да искаш подробности ли? Ами, примерно, нещо, какво се случи, какво стана, какво... Ми, нещо, какво да ти кажа, и той има вина, и аз имам вина, и трети, четвърти лица се намесиха. Да. Някакви интриги почнаха да стават, чувство за собственост, чувство за надпревара, кой е по-понай. Е, това е общо взето. И да. Държа да отбележа, че аз преди да напусна салона там, аз си го бях поканил да си направим наш салон, да се отделим. Той сам не пожела. Но сега сме си, важното е, че сме в добри отношения. Като се засечем някъде на снимки, здрасти, здрасти. Няма става. Проблеми, да. Да, даже и в определени заведения, като се засечем и как си ходим по масите, нямам проблеми. Заровили сме тумахавките. Да. Но с момчия в момента ми е много добре. Аз него да, си го обичах много. Аз искам да кажа, че това е човека, той има много голяма вина, така да го кажа, нали, на мен да ми тръгнат нещата по-бързо, защото мен никой не ме знаеше. Той си беше фризьор в Велинград. И един ден ми пише да му дам телефона. Давам му телефона, виждам, че е фризьор. Викам сигурно нещо по работа. Аха. Дадох му телефона. И той тогава ми звънна. Каза ми, че иска да съзваня певицата в Пайнер, която на диджей Дамян да. Котенцето. Тогава ме извикаха да направим една фотосесия гола за едно списание. И аз много се изкефих, защото малко или много това ми е... Аз преди това бях направил Софи Маринова и други, нали, по-така, не толкова вече известни, не бяха топове, но Софи Маринова си беше топ, както и сега. Да. Но другите, които ги правих, не бяха. Не се предсенявам да го кажа, всеки си има спадове и така нататък. И тогава той ме викна за тази фотосесия. Направихме я много яка, чисто гола беше ванчето. Едно мляко отцветявахме там с сини и с други бои. И след това ми звънна Златка. Беше го питала за някакъв гримьор. Друг по-различен, защото нали, примерно всичките гримьори бяха омръзнали. И той тогава и каза, че има един нов, където още никой не го знае. За мен е, нали, демек. И тогава ме запозна с Златка и от тогава ми тръгнаха нещата. В смисъл, направих Златка, след 3 дни тя ми звънна и ми каза, а ние с Златка тогава, нали, много близки станахме от първия път. След 3 дни тя ми каза, Андрея много ме хареса, иска телефона, видя, че е нов гримьор. Андрея дойде след една седмица, след това Андрея ми каза, Николет иска да дойде при тебе, много ме хареса. След това, еди коя си, тук за 2-3 месеца вече не остана никой. И много бързо ми се случиха нещата, аз даже нямах време да реагирам, нали, защото все пак аз тия хора съм ги гледал по телевизията и съм ми се забавлявал на песните, нали, се сещаш, че... Разбира се. Нямах време да реагирам, нали, че са толкова известни и да се притисна, защото те вече идват пред вратата на салона и аз нямам време за притеснение, да. А ти с много твои клиенти вече си ставаш и много близък. Да, но имаме си бариери и така. Да. Едно време много близки, всеки ти го на хендри. Я по-добре да не сме толкова близки, значи, ами и да сме си добрички, да си работим. Това е един добър съвет към по-младите, нали? Най-добре, да. Имам си едни приятели, които вече много хора ги знаят. Не си ги сменям. Това са Веси и Галин от Червен бряг, от моя край. Там аз ли съм от Куйнаре. Това са ми истинските приятели. Поздрави за Куйнаре. Да, за Веси, за Галин и за Куйнаре. После ги подръжа на песен. Това са ми истинските приятели и не искам да имам други. Те са ми напълно достатъчни. Истински, в истинския смисъл на думата. Ти си го усетил, истински. Разбира се. Всички останали са лицемери, използвачи и са имали полза от теб. Това е. А пък в този нашия бранш и сфери истински приятели няма. Само това ще кажа. И го казвам и ще го кажа и съм и го казвал на всички. Това е. Те ако не са го видели, тук има само работа, няма приятелство. Има работа. Това е. Работиш и това е. А ти провеждаш ли са курсове, обучаваш? Провеждам си курсове, имам си ученички. В момента заради курсовете са индивидуални, за мен е по-добре, защото... Да, и аз съм така. Защото ми е, не ми е лудница, не са 20 човека, 30, ами една по една си ги цъкам. Но всички са работещи, всички съм научил. Да, от много градове идват и много и се раздавам, защото хубаво е да си има хора, като ги влече да го правят. Както на мен на времето ми обърнато внимание, така и аз искам да обърна внимание. Щом са ме избрали мен, значи по същия начин избирам тях. Така е, така е. И така. Ма видя ли как ми се наду тук вената, като тръгнахме? Не, видях. Темата за приятелството, защото темата аз съм много емоционален и като говоря за някакви теми, където ме интересуват и малко така. Не.
Усети го, наистина. Какво да ти кажеш? Цецко, аз мисля да махнем тук брадата от страни. Махнем брадата, искам да ви дадем малко. Точно така, това е твоя стил, че си полубрасен. Джак Спаро, да се фабали гащите, може да си покажа татус. Новия татус не го покази, че и аз имам нов татус. Не знам дали го виде. То го видях. Ти само газът ти остана празен, май. И ето Еми, няма на къде вече се казва. Но лицето няма да си татуира. Добре. Знаеш, че някой си татуира. Стига, бе. Нещо ми също е да вкарам нещо. Ще видим, ще го измисля. Ти не каза нищо от твоите пикантни истории тук, на мъжете, където ти Не знам дали ще стигне предаването. Ами нещо по-кратъчко. Но... Защото аз сетих за една история, ма. Добре, де. Знаеш, имам един клиент, който ми каза, че до 2000 жени си е броил. Имал е бройка. Вика, стигнах до 2000 и спрях да ги броя. Нали, имена не казвам. Аз спра на 1000 още. Вика, до 2000 си им имам списъка, но след 2 спрях. Той е бил сигурно брат с цела София. Значи, такива неща се разказват на моя стол, че не знам дали жените чак толкова си разказват при тебе. Ми, да, само че един друг тип жени. Верно. Да, където и те ходят, нали, да правят... Абе, както каза Люси на времето, тази древната професия, всъщи. Да правят секс за пари и един човек ги беше карал да правят едни неща. Да. Да го кажа ли? Ще слагате ли точки? Кажи го, тет. Ми, карал ги да мътат яйца. Те да мътат три... яйца, това е вече брутално. Били са три. Чакай сега, това ти го разказва момичето. Момичето едното от трите. Бретонен право не мога повервам, аз мислих, че да. В бърснарницата е най-голямата. Карал ги яйца в допенцата и ги карал да правят е така. Пи. И да мътат яйцата. Ама като разбрах колко пари са взели, аз ще я да мътам, е така. Едно да яма, ще го снесеш. Не мога. Най такъв епизод, няма да има жалко. Няма да имаме такъв епизод. Ааа, умирам. Само ти казвам. А докато това мога, нали, разправяше, нали, че са го карали да върши, примерно, да уринира върху нея, да върши... Това е много изтъркан. Това си яйцата е много Обаче, верно май, жените бият по клюки в бюти салоните. Значи, мислих, че в браснарницата е най-голема улица. Днешно време наистина мъжът е доста по-суетен от жената по жените. Еми, така си, какво? Хората много добре знаят. Какво сега тук да си правим някакво фитко? От зоди разбираш? Разбирам. Всички са едни и същи зоди. Аз много не съм по тия работи. По врачки, по зоди, по такива работи не ходим. Да. Иначе, знаеш, като взема от тия балони с райски газ, свързвам с другия свят и почвам да говоря с други хора. Стига, почваш директно. Да, мога да свърза с някой. Чуваш гласове. Само докато ме държи това, иначе като ме пусне, вече изчезва картината. Тия балони много нашумяха, бе. Ти взимаш ли такива балони? Не. Това е райски газ, какво? Нищо не взимам, брат. Мен ми е много готино с... примерно... 3 водки големи, балонче и примерно какво? Това е. No. Сега, Цецо, понеже, малко... понеже сме на финала... Може малко кос. Какво? Понеже сме на финала, но няма как да си тръгнеш без нашия аромат. О, нова бутилка! Аромата на Наоби става. Това мирише скъпо на луксозно. Ако можеш и по камерите да се усети миризмата... Наоби искам да си купа. Добре, после ще говорим. Добре. За мен беше удоволствие. И за мен беше голямо удоволствие. Просто не исках да свърша епизода, но... Много приятно ми беше. Пак да ме поканите. Задължително. Тогава ще кажа една друга история, по-брутална от тази яйцата. Не мога повярвам, че има по-брутална има, от това. Има, бе, човек. Няма да ни стигнат минутите, бе. Благодаря ти, че беше наш гост. А кой ще бъде следващия път на стола? Ще разбереме. Абонирайте се за канала на Da Studios.